От петимата хирурзи подали оставки преди месец, единствено доктор Свилен Чаушев няма да се върне на работа. Запазва се обемът на дейността в отделението, съобщи директорът на болницата доктор Трифон Йорданов. След множество проведени разговори и отстъпки и от двете страни се стигна до положителен резултат оттегляне на подадените заявления за прекратяване на трудовите договори. Финансовият ресурс, който се освобождава след напускането на доктор Чаушев, ще бъде разпределен между останалите 4 титуляри и 2 специализанти в отделението. Жителите на област Добрич и гости на областта могат да бъдат спокойни, че хирургично отделение продължава работа с същия обем и дейност, както до настоящия момент. Доктор Трифон Йорданов допълни още, че и до този момент не е научил с какви мотиви е бил освободен от министъра на здравеопазването преди месец. Само за този месец в период на напускане са 2 лекари от болницата и 6 медицински сестри. Има информация, че бъдат подадени още молби за освобождаване, но това бъдещето ще го покаже. Непосредствен риск от оголване има в кардиологично отделение, защото няма да могат да се изпълняват работните графици. Подобна участ очаква и други звена в болницата в Добрич. Окончателното решение за освобождаване на сегашния изпълнителен директор и борда ще бъде взето от общото събрание на лечебното заведение на 12 април. Разделихме се с надежда. Тук на този си площад. Днес да се срещнем след 10 години, за да разкаже всеки от нас с какво се е преборил.